И така, приятели, в днешното видео ще играем на Fortnite. И ако ви хареса самото видео и искате да продължавам да правя такива видеа, ударете един мощен палец нагоре и ще абонирате за канала с камбанката, за да не пропускате още такива интересни видеа. И да, ако ми заради днеска, ще е добре. Както виждате, вече съм минал целия пас. Така. Всичко съм минал. И малко от бонус релатите. Имам 1000 V-Bucks за другия пас. Сега къде е очито? Ето. Да, почвам. Това ли е формата? Ето един не е хубав. Точно гледаш с мене. Айде сега да ми заради днеска, ако може. Така. Малко. Как се озовах тук? Къде? Кацаме тук. И сега спестявам за другия пас. Не, това вече съм ги спестил V-Bucks. И директно като излезе да си го взема, но знам, че има още доста време и затова в момента игра само OG. Battle Royale не ми се играе, нещо много ми е тъпо. Този сезон не ми харесва, защото има много по-силни оръжия и аз съм много в тази игра. Да, купих си веднага паса и такива неща, обаче просто има много силни оръжия, които са меко казани невъзможно да победиш човек с това. Смисъл, силно казано, но възможно, обаче доста трудно. Писал с бухалката, ако някой ти дойде, освен ако нямаш бухалка или лазер, няма шанс. Или ако не е на 50 милиарда метра от тебе,
тогава вече може и да оцелееш по някакъв начин и да го убиеш. Обаче по друг начин не мисля, че има. Така, тук е човече. Оп, човече. Оп, човече. Оп, ти соп. Топ. Това беше доста лесен кил. Той човек не знам защо бегаше. Защото тук има абсолютно всичко, което ми е нужно. Тук има такова, даже и бъш има. Качих с още един левел. Извинете, леко съм болен. Най-гадното е, че майка ми ме пуска на училище. Събера малко материал. Игра с Simple Edit, защото игра от телефон и е много по-трудно да се едитва. В смисъл и на мен така ми е трудно. Не знам, в смисъл, вижте. По-лесно ми е някакси. На всички е по-лесно. Няма какво да кажете. Но просто знам, че това е гадно. Обаче на телефона според мен е разбираемо да се играе с Simple Edit, защото това е телефон. Ако е така се бавиш да едитваш и такива неща, ще загубиш много време. Което на мен не ми харесва. Защото ако примерно играете едно в едно, ти имаш коронка и още 1 милион неща, които са много добри, и той са пишеш стриката, не знам, ти нямаш никакъв шанс. И едитва по-бързо от най-бързи човек на света. И затова игра с Simple Edit. Така, сега тръгнем долу. Добре, то ми е ясно, че игра срещу ботове, защото те се бият половин година. Те още се бият, аз сега съм ги приключил и двамата. Виж, сега умират и двамата. Хало, умирай. Умирай. Просто умирай. Казах да умирай, значи умираш. Нека със снайпер. Па я ще взема снайпер тогава. Сега видим кой ще ни даде. Ако не даде. Да, би трябвало да ми даде нещо. Ама да знам какво. Айде. Тъпо. Сега какво е следващото?
Това е така и някакъв тъп скин. Фу, не, тъп. На мен най-много отпаса от в допълнителния бонус. Ми харесват този скин и този скин. Те са ми трите най-любими скин, защото нека си просто другите не ме кефат. Много е тъпо. И е тая кръстовица. Защото ми трябва. Нямам другото. И V-Bucks. Това най-много ми хареса. Q-Pass. Тук всичко е тъп. Това ще е толкова яко. Аз ако го вземам, получавам това и всичко друго. Да, ама тук няма V-Bucks, което е тъпото. Не мога да вземам. Тук Music, Lego Pass. Сте неща, бе. Моля, тук всичко е тъпо. Да, започваме. Кажете ми дали искате да игра с някакви други хора. Защото имам тук имам едни хора. Тук приятели, които искат да играят. И да знаете, не съм от най-добрите за тази игра, така че не ми пишете в коментарите, примерно, о, ти си много слаб или такива неща, защото игра е от 4-5 седмици. Максимум. От миналия месец. Чай малко, ще ми заради. Ще ли ми зарежда, бе? Айде, бе. Ихо, ще ми заради ли днеска? Добре. Така, там беше доста добър, обаче не стана работата в миналата игра. Скачаме South Springs. Не знам тук идват ли хора, не идват ли. Това нещо има. Има, добре. Всеки етаж има. А защо съм с този скин? Ще ме обясня. Аз къде съм? Къде съм, бе, брат ми?
Лагва. Окей. Мисля, че се получи добре. Беха на малко, но... Да ще признаем, добре беше. И плюс това нямах хубави оръжия. Така, в смисъл, не знам, защо съм все още с този дефолт скин, но... Може без да съм го сложил. Не знам. Нека там е строял. Опитал се. Не знам защо строят така. То паша. Влезе. Ти се... Биха го? Не. Не, мам. Трябва да са така да убия. Къде отиде този? Ай сега. Kasi толкова. Там има ли патрони за снайпер? Това не е тук е в зоната. Добре, вече имам 4 кила. Може да се нека да има патрони за снайпер. И метките. Пак ми трябва да научите едно нещо от батко ви Киричо. Ако имате нещо за хилване, веднага си хилвете. Ако не го знаете това, вече го знаете. Ако имате метки, Big Shield или такива минита, веднага ги използвайте, ако можете. Айде умирай
всички. Оф, мале, стреснах се. То, с какво ме стреляше, бе? Оф, мале, яко се стреснах. Оф, не. Къде си, бе? Умират и двамата са. Да. Що му кажеш? Малко е той. Сега той умира. Не, аз умирам. Не, аз. Той умре. Добре. Така. Това ми трябва. Що имам две помпи? Тук ми трябва бъги бомба. Не, гасите потията, тук се изредиха всички. Добро. Да, сега добре се получава. Откъде, бе? Ах, не. Ехо. Така, приятели, това е за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, оставете един можен палец нагоре и се абонирайте за канала с камбанката, за да не пропускате още такива интересни видеа. Чао и до нови срещи!